Здравейте, попинци! Продължаваме разходката по село Попинци, да показваме нашите хубави улици. На вас това всичко ви е познато, вие по няколко пъти на ден минавате. Да се опитаме да достигнем до ушите на администрацията на общината. Да, много види някой да предаде, някой да каже. Много ми е интересно дали има поне една такава улица в Панагюрище. Аз доколкото обикалям, не виждам. Когато казват, че за Попинци също се прави много, се питам какво са правило за тези 35 години, когато такива улици те нямат. Значи, за нас не се е правило нищо. Това е Васил Коларов. Също една добре изравнена асфалтирана улица. Не знам, хора, за какво ни смятат, че ние сме четвърти сорт ли, пети сорт ли, по-малко човеци ли сме, не знам. Защо е това отношение към нас такова, не знам. Правих една груба сметка, за да се оправи нашето село, да има някакъв цивилизован вид, инфраструктура, екология и така нататък, са необходими около 25 милиона лева. Ето тук да не влизаме навсякъде. Това е Ханкрум. Вижте каква е прекрасна улица. Ето продължава към реката. И зад шосето горе, там няма да се качваме. За да се върна към мисълта си, 25 милиона лева. При това, което се отпуска за нас миналата година, тази година 250-350 хиляди лева, това значи, че да се оправим, са необходими 100 години. 100 години! При това, че в тия 100 години тази инфраструктура поне 2 пъти ще се амортизира. Трябва да се сменява. Това значи, че ще се оправим никога. Всеки да си прави изводите. Прощавайте за снимането, обаче не ми е удобно. Таки друса, подскача. Тук ще завъртиме сега. Кажем 2-3 още улички, такива готини. Като панагюрските в кавички. Прелис. Господа управници, вие по такива улици не сте минавали, не наскоро. А това е на 50 метра от главния път Георги Бенковски. Тук живеят хора. Граждани на Република България и жители на община Панагюрище. Ето тук единствената направена улица в селото.
Сега Гео Милев, една малка уличка, на която живеят 48 души господа. Тази малка уличка. И 3 инвалиди. Може с инвалидната количка да се разтължиш. Всички удобства са създадени. Има канализация определена, тук има водопровод, ма не може поне да го изравните, поне да го насипете с нещо. Не искат такива пари големи. Ма се не стигат. За нас това просто не стигат. Тази година бюджета на Панагюрище 52 милиона на общината. За попенци колко? 250 хиляди ще дадат. Много голям процент. 0,5%. При население 8%. А ето улицата продължава до края. Там не е по-хубава. Завираме още по една уличка. Ще се опитваме с 10 такива видеа горе-долу да опишем ситуацията в селото, да се покаже. Смятам, че трябва да показвам, да напомняме, да не ни забравят. С писма не стават нещата, колкото пишем, никой не отговаря, не смята, че е нужно. Уж има законови срокове, не се отговарят тия срокове. Когато казваме, че искаме нещо, ама то по закон не става. Е така е. Нещо става, за някого става, за другите не става. Закона се чете, третира кой както го иска, както му е удобно. Това е за днес, драги. Бъдете здрави. Хубав ден, весела пролет.